Здравейте за всички гости, тук ме зовете на Огги и Петър. Прекрасно е и съм аз и от името на Юлиан и Мария. Искам да ви кажа благодарност, че ни поканихте и тази година да сме част от това прекрасно събитие, защото изкуствата трябва да се подкрепят.
Thank you.
Момичета и момчета от Едифона. Don't enjoy me having
Не мога да се опитам.
значение, тя не е тук, съответно ни помогна с испански текст. Каза, че тъгата се ражда най-красивото произведение на изкуството, без значение на тях. За една испанска поетеса, която поема по своя път в морето. Но